И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм PigBG. А това е Minecraft Piggy Survival, епизод 10. Епизод 9. Съжалявам, че доста време след епизод 9 нямаше клип. Не доста, защото аз още не съм качил епизод 9. Мисля, силно ще бъде качен, когато вие гледате този клип, но аз още не съм го качил и демек между 8 и между 9 съжалявам, че имаше толкова много време, просто не ми се качваше. А пък между 9 и между 10 няма да има никакво време. Защото сега никакво. Ще има един час-два, защото все пак като един клип е онлайн, другия и на другия ще му отнеме време да се качи. В 9-ти епизод, ако сте го гледали вече, направихме тази ферма за кокошки. Сега направихме си фермата, мисля. Ето е фермата за кокошки. Опа, яйце. Не! Майко, колко съм тъп. И се спална пида по дяволите. Ужас. Че сега да не му засегнем чувствата. Да направих си фермата за кокошки, защото бях умрял, нямах никаква храна. Не бях умрял, но ми трябваше много храна. Сега трябва да привлека ето и пиле там. До фермата ми за кокошки. Айде. Иде без ти си свъртял. Един мой приятел в момента е наказан, нали, и когато спрат, нали, когато му изтече наказанието, ще игра с минимап. Въпреки, че така играта ти става много по-лесна, но нищо. Найде ви, какво слушаш, ще се прикрепиш, вие дали приятеля ми може сега. Айде. Така, моят приятел не дойде. Сега не знам какво ще правя. Така че ще отида да изхвърля този санд. Моето универсално ново кошче. Ако го намеря само. Само да го намеря. Опа! Ще да падна в него. Чао. Живей свободно. Сега ще ми трябва. Също ми трябва храна. The Hunger Games. И ми ладна. Ако е това, което си мисля, само може да си не бъде това, което си мисля. Ой, аз не е това, което си мисля. Мислех, че съм открил село. Но това не е така. Нямам храна. Ако ще правя гладен. Гладен съм, Гоше, гладен съм. Ай, Гоше, гладен съм. Защо започна той да ми лагва? Нямам обяснение. Зато само ще събирам и ще ми лагва. Не ми лагва. Това, че не мога да тичам. Така е. Като нямаш храна, това правиш. Ще ми се наложи да убия една кошка. Първо са да изпечем. Окей, бързо, че ще му да отклад. Какво ще ядем в този епизод? Трябва да намерим храна. Бързо е. Храна. Чакай. Аз ще съм убил в тези кактуси. Кактусите да си ги имаме тук. Храна.
Няма храна. Половината клип мина. Ой, едно буче. Към печката. Бързо. Тича, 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 тича. Ран, ран. Бързо, бе, ние ще знаем да умрем от глад. Окей. Ох. Няма малко храна. Няма да тичам да не си хабя бучетата, че... Като тичам, гледайте колко съм бавен. Чак бе, аз май тичам. Не съм тиснал контрола, значи не тичам. Нещо ми говори, че тук няма да намеря храна. Тук. Айде, растете на свобода. Сега ще бъдем без храна. Трябва да чакаме. Расти, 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 расти. Ох, само тези три тя как ще направим хлебец. А тогава е тук да... И да изчистим малко. И да такова. Всичко ще. Не мога да тичам, бе. Нищо. И не ми стигна. Еми так му си правим място за къщата. Какви са тези звуци, бе? Нямам храна. Ама без храна няма живот в Майнкрафт. Точно така, няма живот. Кой ще се храни тук без храна, бе, бате? Пари за храната пазаруваме. Ако направя целени оферта за храна. Как ще си ги привлека в къща, ако намеря село. Бърза. Тичай. Дай. Умрях. Бързо засаждай. Бързо. Бързо преди да дойдете изродите. Бързо. Лягнаме. Рести, печурка, расти, печурка. Чайте да освободим малко място в чест. Така. Колко яйце. Къде? Ще трябва да ям. Бързо. Слай тук. Печи. Давай, печи. Печи. Така. Храна. Давайте, растете. Това епизод нещо. Се разстресваме малко. Опа, сме с всяки скин. Какво? Утре. Еми да, хора. Това ще е за този клип. Искам да се абонирате, да пишете коментари, да гледате. Ако ви е възможно да лайквате, най-вече да гледате. И да, горе-долу, това ще е за този клип. Чао!